предстои последна среща от есния полусезон. Мисля, че това е много важен за нас мач за завършене по един добър начин, така както се представихме в последните срещи. Сигурен съм, че ще бъде много труден за нас мач, поради проблемите, които има в отбора. Имам наказан Ваня Георгиев, наказан заради пети жълт картон. С здравословни проблеми Кирчо Котев, Рангел Бушев и Гошо Стефанов. До последно ще се решава дали ще вземат участие в играта. Още повече трудно ще бъде, тъй като в отбора на Катерин Гоци-Делчев имаме 5-6 човека, които са минали през отбора на Локомотив, добре познават обстановката. 4 от тях са наши юноши, които ще положим да се изявят, да направят впечатление. И по тази причина ние трябва да подходим изключително така сериозно мотивирано, защото очаквам, че те ще дадат всичко от себе си, да се покажат от най-добрата си страна. Благодаря ви, колеги, това е за въпроси. Аз ще върна пак на темата на Мартин към Буров, за да говоря с ЦСКА, че да спори нещо. Има ли движение около? Това, което вие четете по вестниците, и аз това ще по вестниците, движение, но аз на няколко пъти съм така се срещал с него, разговарял съм и трябва да разговорите са между него и президента. Или как да го нарека, нашия благодетел.